50 точки! Поздрав специално! Горчиво! От соло, соло! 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 Бате Гого, 50 точки, плаща поздрава! Яша продължава същия! За всички гости! За Витуренката! Чей! Чей! За Генчо! За Генчо, Генчо! И за цялото семейство! За Видео Лазар! Мамо! Влада не ме стаски доведо! Мамо! Мамо! Майчице! Голяма сватба да направим! Аме! Аме! Майчице! Най-щастлива ще те направя на света! Майчице! За своите дъщери! Само за Видео Лазар специално! Гига! Мими! Ах, Гига! Моите две дъщери! Сърцето! Сърцето на пятко! Моите две дъщери! Моите две дъщери, сърцето, сърцето на татко, моите слънца, пулката ми за милиони, стрелячар, бомбоби. За Мими и за Гига специално. Айде Мими, айде Мими, айде Гига, айде Гига, айде Мими, айде Мими, моите две слънца. Кой не знае, кой не чува, за бате Гого, номер едно, има дъщери, Мими и Гига, слънцата. На бате Гого, о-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 о